Макрон е сърдит и освен, че е унизен от Доналд Тръмп, на всичкото отгоре, Макрон има някакъв проблем с дясното си око, проблем, който предполага необходимостта от много големи слънчеви очила. Някои хора, всъщност някои хора твърдят, злите езици твърдят, че Емануел Макрон е отнесъл десен прав от страна на своя партньор в живота Бриджит. Десен прав, който го е оцелил в дясното око, много хубав десен прав, в резултат на което окото на Емануел е кърваво червено. Друга реч, която бе произнесена, бе речта на нашата приятелка Урсула фон дер Лайен. От тази реч, която е публикувана на страницата на Европейския съюз, прочетох първият и последният абзац от вербалната диария, излезнала от устата на този вид двукрако влечуго. Това, което в рамките на първия абзац заявява Урсула, разбира се, че света напълно се е променил от 1971 година, но оригиналната идея на Давос остава. Това бе едно предупреждение да намалим нашите зависимости, в този случай върху зависимости от една чуждестранна валута, визирайки се американския, щатският долар. Между другото, този сантимент за засилване на икономическата и политическата сила на Европа и намаляване на нейната зависимост от една чуждестранна валута, щатския долар, това е едно осъзнаване, което, значи сега сме 2026, системата Бретън Вудс се разпада, 70 бива завършена, приключена 1971. 2026 минус 1971 по мои изчисления е 55 години. Урсула фон дер Лайен е научила този урок с 55 години закъснение, което по никакъв начин не ни изненадва, имайки предвид нейния наистина впечатляващ интелектуален капацитет.